Над 900 състезатели взеха участие в Европейското първенство по джудо. Това е едно от най-силните състезания за юноши и девойки старша възраст, обясни треньорът на спортен клуб Кодокан Виден Василев. Пазарджик имаше двама представителя на това състезание. Георги Дамянов в категория 60 кг и Емил Вълчев в категория 81 кг. Георги Дамянов, той е дебютант на такова голямо състезание, на такъв голям форум. Представи се отлично, направи една победа и една загуба. В категория до 81 кг един Емил Вълчев завоюва бронзовия медал след 5 победи. Той се представи отлично, малко не му достигна за първото място. Надявам се следващия път да бъде на най-високото стъпало. Престижното трето място и бронзов медал на турнира за Европейската купа спечели Емил Вълчев. Добро представяне показа и Георги Дамянов. Състезанието беше доста силно. Имаше 66 човека в моята категория. Разбрах, че със сигурност съм сред по-добрите в категорията и имам шанс за медалът и от европейско, и от световно, и по-силните състезания. Как ти се стори конкуренцията, другите участници? Конкуренцията беше доста подготвена. Момчетата и сигурност бяха излезени с цел за победа. Просто аз бях по-подготвен повечето. На полуфинал малко не ми достигна да го победя, съответно да взема злата медал, но следващия път повече. Това ме премина много добре, защото пак още трета среща и допуснах елементарни грешки, които ще ги поправя с тренировки и всичко. Как ти се стори самото състезание, конкуренцията? Конкуренцията беше доста силна, тъй като имах 110 човека в категорията, но според мен не беше кой знае какво. Чак толкова. Може да се да ги поведе и се нареди на челните места. Тази събота състезателите на Кодокан ще вземат участие в държавно отборно първенство за кадети и кадетки по самбо. Надпреварата ще се проведе в град Севлиево.